От засетите общо 581 717 декара с пшеница в областта до момента са ожънати 16 000 декара, като са добити 7270 тона зърно. Средният добив е 450 кг от декар. 80% от ечемика вече е прибран. От 90 000 декара с ечемик са ожънати 70 000 декара. Средният добив е 428 кг. Според областната дирекция земеделие добивът от двете култури към момента е задоволяващ, но жътвата все още не е приключила. Ожънати са и 4530 декара с рапица. Средният добив е 329 кг от декар. Зърнопроизводители коментираха, че заради дъждовете са жънат едновременно и трите култури.